ама тази ми е също подарък от Султана Марковска, Кръвта вода не става, от Венко Марковски. Тази книга при нас няма как да се найде, няма много екземпляри от тази книга. Тя ми даде тази книга за това, че на тези македонско-български книжевни срещи, за които ще правим също, предполагам, една емисия с издател от Македония. Поне една. След четенето отиваме на градските гробища в София, където отиваме на гроба на Венко Марковски. Там се четат някои от неговите стихотворения и така с малка почит. Тук наблизо мисля, че са и гробовете на Георче Петров и Борис Сарафов, ако не се лъжа. Знам, че някои от македонските новинари отиват там и също има като представление. Ние също четаме наши модерни, разбира се, стихотворения, за това, че по същото време аз преди да започвам да превеждам толкова сериозно, имам и една книга с мои стихотворения. Не са чак толкова много, ама да. Преди бях поет, сега съм преводач. Вярвам и в двете си добър. Преди бях Дионис, сега Орфей, не знам, или обратно. Преди да направим емисия, Гоше, поетска вечер, Душко Кръстевски. Не. Па защо не? Да не почетеш и твоите стихотворби?